Господин Златанов, дължите ли на Лелеви 4500 лева? Ела тука. Не, моля ви се. Не го дърпайте, не дейте, госпожа. Госпожо Милуша, не дейте. Не ви влизате. Известна Ромокович. Господин Златанов, Леля ви твърди, че през 2012 година ви е дала 4500 лева и вие сте обещали, че ще се издължите след една седмица, максимум месец. Защо ми затваряш телефона? Не му посягайте, моля ви се, госпожо Милушева, не му посягайте. Защо ми затваряш телефона? Кога ще ми върнеш парите? Кажи, кога ще ми върнеш парите? Не посягайте, не дейте, моля ви. 6 години те чакам, 6 години. Не си слагай шапката. Не дейте така. Нека те видят. Снимай го хубаво. Нека го видят. Господин Златанов, ще си издължите ли на Леля ви? Моля? Ще си издължите ли ви, питам? Да. Кога? Не мога да ви обещая. Когато имам доходи. Работите ли към настоящия момент? Безработен. От кога сте безработен? От една година и половина. Тоест, шанс да започнете работа и да й върнете парите, очертава ли се? Сигурно, 2 години. 6 години го чакам. За какво ви трябваха парите? Лични нужди. Така се аргументирахте. Предлели ви с лични нужди и тя ви повярва. Да. И ви даде 4500 лева за личните ви нужди. Да. Не си слави шапката. Махнише, да, болен бе. Болен съм. Всички се да те видят какъв си. Не дейте, моля ви да му посягате. Всички не е редно. Моля ви, не дейте. Всичките какъв си. Мошенник, мръсен ти. Господин Златанов. Госпожа Милушева е сестра на вашата майка. Чакам да дойдеш и да ми върнеш парите. Тя ми казва, че вие не си вдигате мобилния телефон. Защо ми затваряш телефона? Кой телефон да затваря? Ти! Защо ми затваряш телефона? Я мисля, няма набери. Какво? Я ме набери. Как да те набера? Да те набера ли? Ти ме набра. Пак му удари. На 26-ти... Господин Златанов, след като получихте парите, от тогава преустановихте ли контакт с Леля ви? Да, естествено. И кое му е естественото? Естествено, как ще... Кое му е естественото? Как няма да преустановиш? Защо спряхте да поддържате контакт с Леля ви? Ще те осъдя. И представай, няма да ме съдиш, аз направо влизам да си взема телевизора ти, компютъра и всичко ще ти взема. Знаете ли, че може би на тази жена ни издържат нервите вече? Нямате ли усещането, че си правите гавра с нея? Не си права гавра, ще обажда в мета на районно управление. Няма какво да се обаждаш, сега ще ги заведем при... Тя е била със собственик с майка ви на апартамент и нейната идеална част е дарила на майка ви. Той и сестрите си имали ни прекрасни отношения. Да ги заведа сега при... Но тя и към вас има добро отношение. Знаете ли какво ми каза, че след като ви е дала парите на заем, вие сте имали някакъв проблем, искал сте да се самоубиете, влезнал сте в болница и тя се е грижила за вас, купувал ви памперси. Какво за тебе тук? Сега ще ги заведа при управителя на ресторанта, където имаш да даваш пари и на него. Управителя на ресторанта тук. Имаш да... Още не на други хора дължите ли пари? Няма такива неща, аз съм още не си ги върнал. Няма значение, аз ходих при него и той каза, че не си му върнал парите, че се е отказал от парите. Какви пари? Да. На други хора пари дължите ли, не разбрах? Само на Леля ви. Е, да. Тук на ресторанта. Удобно ли да ви попитам защо така изглеждате? Аз ли? Да. Още оставам, аз съм болен. Лицето ви е червено, затова ви питам, да не сте препил. Наркоман? Наркоман ли? Наркоман, аз като го гледам така, тръгнал е натам. Да? Много ти благодаря. Няма кой да ми благодариш. Госпожо Милушева, какво ви костваха тези пари, които му дадохте? Много нерви ми костваше. Как ги изкарахте? Съсипа ми живота. Това са ми всичките пари, които аз имах. Всичките пари. Той искаше 12 000. Кое ви развесили? Обаче аз не можах да... Мене, защото преди година ме кани мен тя на гости и ми показа някакви спестяване, което беше в Швеция, в Австрия, при майка ме работеше. Ей, какво това? $25 000, $16 000 евро и $30 000 лева.
Не се прави неударна среди. Но това не е твоя работа. Какво имам и какво нямам. Ама с какъв труд си ги изкарала? Ма това си е мой проблем. С какъв труд? Мой проблем е. Обясни на хората, че работа. Няма какво. Какво е вашето обяснение? Никъде не съм работила. Да. Никъде не си работила? Да, това не е как твоя е получила? Работа. Това не е твоя работа. Какво искате да ни кажете? Не виж ли? Това не е твоя работа. Чакай, я не бутай. Ами ще ти прибия, бе. Ще ти прибия. Хората се убиват за 50 стотинки. Аз 4500 лева съм ги отбудила. Нещо нали ви минава такива мисли през главата? Не е редно това, което правите. Моля ви, госпожо Милушева, не дейте. Вярно, че ви е племенник, но не дейте да преминавате границата. Разбираш ли? Не се ли страхувате някой път, че наистина няма да издържат нервите? Не, аз много отдавна съм го набрала. И това беше капката, в която той ми затвори на 26-ти телефона. За живота ми. Да? За да не се чувствате заплашен, върнете парите. Нещастник, мръсен. За да не се чувствате заплашен, издължете се. Мръсник. Ви казвам, до 2 години и половина ще идам. Няма 2 години. Кой ще те чака 2 години и половина, бе? Кой ще те чака, бе? Кой ще те чака? Правиш пред камерата, ами ще те убия за 20 стотинки, ще те убия. Добре. Да. Ще му убиш за 20 стотинки. Защото си заслужава. Госпожо Милушева, може би нямате деца и сте гледали на племеника си като на свое дете. Затова така свойски го пошляпвате. Това нищо не е. Сега се въздържам, защото вие сте тука. Иначе бих му откъснала главата. Значи може само да ми благодарите. Да. Моля? Като не работите, как си плащате найема? Ами аз имам други доходи от моята сестра. С нея си разделихме един апартамент и от тези пари си отделям всеки месец. Извинявайте, от тези други доходи, защо не заделите, за да се издължите на леля ви? Защото ми трябват и за себе си, и за животното ми, за найема. Какво ме интересува, какво ти трябва? Това пращам ти с телевизията. Аз искам да знам кога ще ми върнеш парите. Ето, отговорих на въпроса. Кога? Ето, казах. Склонна ли сте да чакате още 2 години и половина? Може не, би не. В никакъв случай. Ето, тук ще го убием пред вас и няма да ми мигне окото. 4500 лихва ще търсите ли? Моля? Лихва на тези пари ще търсите ли? Всичко искам. Всичко търса. Каквото ми се полага, всичко искам. И това, което съм преписала на майка му, ще го препиша на брат ми на идеалната част. Искате да развалите и дарението? Да, ще го направя. Господин Златанов, не смятате ли, че изпадате в много така неловка ситуация? Голям, зрял мъж, тук да се държите като попикано мушкато, леле ви да ви пошляпва. Значи, вижте, не съм попикано мушкато, просто това тя още не ме интересува. Ага, а като дойде... Би трябвало да ви интересува. Ви интересуваше. Лелче, лелче, лелче. Тогава правеше мили очи. Ба как, беше готов да изпие водата с... От хубаво ли е дошла тук? Да, до тука. Защото си ми дошъл не до тука, до тука. Защо не дойдеш тук да викнеш някакъв съдия изпълнител? Ето го, съдия изпълнител, ще дойде, ето го. Друг път, правили ли сте опити да се срещнете с вашия племенник? Идвало ли сте до тук? Много пъти съм идвала. На рождения му ден дойдох. Той ме изгони, каза, че не е желателно да идвам тук и ако е тук, няма да ми отвори. От 25 февруари, значи 13-14 година там, от тогава не съм стъпила тук. Ма не ми бути вратата, бе! Ма ще ти бутам вратата, бе, тая врата! Аз съм платила тук за ден бутна. Разбираш ли? Разбираш ли, ако се видиш каква физиономия имаш, много си пропаднал. Много си пропаднал. Повече от това, което беше. Чао. Майка ти, ако те видиш, ще умре. Дано. Заради теб. Дано, казахте. Да? Дано не ме вижда. А, дано не ви вижда, че друго си помислих. Бизнеса ли ви се провали? Вие ли си съсипахте живота? Все пак прекалено дълго време стоите без работа. Работа има. Търсите ли въобще работа? Не искам да говоря на този въпрос. Не съм дължен. Разбира се, че не сте длъжен. То действията ви са показателни, достатъчни. Лише е пиян. Алкохол ли? Или е пиян, или е другиран, едно от двете. Такъв не съм. Имате ли някакви зависимости? Аз имам снимки, както ви опреква леля ви. Имам снимки, ще ви го покажа какво беше и какво е сега в момента. Сега е пропаднал. Да. Пропаднал е. Госпожа Милушева ми показа вашият автомобил, който сте паркирали пред къщата си. Защо не го продадете и да си издължите? Той не става от нищо от него. На скраб да го дадете, пак пари ще изкарате. И колко? 300 лева. Все е нещо. Ми добре. Ще дам 300 лева и това е.
Но защо до сега нищо не направихте, нищо не предприехте? Като че ли може би искате времето да заличи спомена, че и дължите пари? Не. Струва ли си отношения между Леля и племенник да бъдат зачеркнати заради 4500 лева? Не. Но се случи. И то заради вас. Не, не, не. Не е нейното решение, а вашата, как да кажа, наглост. Ако беше дошъл един път поне да каже: Лелю, извинявай, ама запавих се, имах проблеми. Не е дошъл да каже две думи. Не изпитвате ли огризение, господин Златан? Още, още. Малко, обаче тя в момента направи така, че си... Нема съвест! Си скъсва цялото нещо с нейното, нейната рода останала. Това е с сестра и моята майка. Да. С брат ми, да, и това. Точно. Но вие не злоупотребявате ли с нейното търпение, с нейното благородство, с нейното добро отношение? Тази жена ви е направила услуга. И вие вместо да й благодарите, вместо да се издължите, карате да се чувства така, сякаш ви иска заем. Аз съм ви благодарен за това и ви. И по какъв начин го показвате? Като се криете и като близо 6 години не се издължавате? Аз се криви, че съм тук. Сега сте тук. Но до сега? Е? Къде бяхте? Леля ви казва, че многократно идва и ви търси, звъни по телефона, затваряте. На 26 февруари ми се обади, защото аз на 25 по телефона го потърсих, не ми се обади. След това той се обажда: ало, търсили сте ме? Той много добре знае, вижда на телефона, че аз го търся с моя телефон. Търсили сте ме? Викам, казвам се Светла, и кога ще ми върнеш парите? И той затвори телефона. На 26 февруари е сега. Да. Аз познах по телефон и затворих. За да му дадете пари, явно сте го уважавали и сте му вярвали. Защо? Той ли се промени? Какво защо се случи? Първият път, когато дойде и му дадах 300 лева, той ми ги върна много бързо. Не, той ми ги върна много бързо. Това имам предвид. Два, три дена, да. 300 лева да ви спечели доверието. Да. И на голямата сума вече гризнахте дървото. 12 хиляди, викам. Ти какво? Как мислиш, че аз ги намирам тия 12 хиляди лева? И каквото имах всичко, спестено, даже не беха на цяло, ами дребни стотинки, дребни лепари, бях напуснала от едното предприятие и каквото ми бяха дали за отпуски, което ми се полагаше, и ги събрах 4500 да му услужа. Кое точно ви развесели? Защото ми е... Кое от това, което каза Леля ви, е толкова смешно? Защото ми е кръв и е на сестра ми дете и викам, няма да ме излъжи, изключено е. Той ми спечели доверието с тия 300 лева, които му ги дадах. Имате ли вещи, с които може да се разделите? Компютър, телевизор? Хора, кумши, неприятно, неудобно е. С право трябва да се чувствате неудобно, наистина. Да, обаче не по този начин. Кой е начина според вас? Телевизор и компютър ще му взема. Да ми се обади. Е, сега ще ти ги взема. Да, кога не в съдебен спор, ако ще ти ги взема. Е, сега ще му ги взема. Аз не ви се представих, не ми дадохте възможност, но хубаво, че сам се ориентирахте с кого водите този разговор. Ага. Кане ви и вас, заповядайте. Добре, съгласен съм. Ще се явите в съдебен спор. Абсолютно. Да. Дай ми парите, ти казвам. Нямам пари. Давай ми парите, ще ти слуга гащите. Да знаеш. И часовника ще ти слуга, и телевизора, и компютъра. Добре, ето разбрахме. Всичко ще ти взема. В съдебен спор. И там ще видим. Искам си парите. Току-що се разбрахме. Сега ми давай парите. Съдя това ще прецени. Давай ми парите, ти казвам. Къде искам пари, бе, човек? Давай ми парите. Събличай се и давай си. Бегай от тука, бе! Всичко ще ти слова. Всичко ще ти слова. Не, си, не искам ти посягам тебе. Ще ми посегнеш, ма вече... Пет пъти ме удари. Сметай, че кръвта няма да ме спре. В болницата, като те гледах, като... Мръсник такъв. Хората се тресеха и казват: о, побойника ли? Той е побойника. Посягал ли не някого? Де си се бил с лекарите и с сестрите в болницата. Наистина ли? Ще видиме и в болницата. Да, лекар ли сте бил? Да. Аз съм бил лекар, глупост. Ето, Леля ви друго казва. Бил се с лекарите, бил се с сестрите и като отидахме, той беше вързан за леглото. Да, целият в кръв и със сестра ми, като отидахме, му носихме. Аз му носих памперси, сокове му носих. Какво състояние е бил, че е проявил агресия? Не, но мисълта ми, взимал ли някакви опияти, алкохол? Ето, даже повече е бил. Беше паднал и се е пребил и са го завели в окръжната болница. И аз го чакам 6 години вече да ми върне парите. Затова съм толкова жестока и съм готова да го пребия пред вас.
пред вас. Няма да ми мигне окото. Не го правете, моля ви. Така проблеми не се решават. От ядове, от нерви, от разправи. 6 години никой... Ще донесете ли вода на Лелеви? Донеси една чаша вода. Няма ли поне да й дадете вода? Не ме гледай. Не ме гледай. Надявам се, че няма да плювате в чашата. Донеси ми чаша вода. Веднага. Ще го пребия. Ще го пребия. Устата ми пресъхна. Да. 6 години аз денонощно сама със акъла си викам, защо имаше толкова доверие? Упреквате се за постъпката си. Много. Скуба си косите. Скуба си. Цяла нощ не спа. Заради него си разбих и нервите, разбих си и съня. Не мога да си намеря место, защото съм измамена, излъгаме. Да. И то от близък човек. Ма как? Аз викам, на кого ще помогнаме? На племенника ми, на кръвта ми. Той ми е кръв, той няма да ме излъже. Да. Чара! Ела, чара! На седна с мърт ключ. Ето, ще се мръзи. Да не си пълнещо от него.